Здравейте YouTube, ние сме Flex TV Productions и днес ще правим влогче за какви игри ще снимаме и сега сме двамата, пак сме през веб камерите и давай и говори. Ето, има монстър, красивата монстър на една от игрите, ако познавате, е Слендър. Мръдни го малко натам. Да, ето идеално. Това е Слендърман. Вижте колко красиво съм го направила. Аз съм го правил спокойно, съм го спорила. Това много е луната. И явно тя ще стива да Слендърман, как Марио, уоу, и... След малко, бабо! Извинете. Друго какво ще снимаш? Ще снимам чакай. Мак Патър, който ще ви покажа в друг момент. Или не знам, ако Люкчо добре успее да го монтира, ще сложи една снимка на Мак Патър. Мога всичко да монтирам. Добре, аз просто ще изпратя една снимка и ти я сложиш. Да, и може би утре ще правим предизвикателство с канела, само че навънка, и една лъжица канела ще я глътнем, да видим какво ще ни стане. Да. Добре. Това ще е предизвикателство. Или пръснала или лутела, или пръснела, и... Бръснела! Да, и открих една игра, дето се казва, се чакайте. Мисля, че мой скъп брат Джеф, нещо такова, дето е на Джеф Килър, и сега ще ви казва как се казва. И дами и госпожа, господа, значи утре в колко часа ще дойдеш у нас? Не знам. Добре, не знам. Към 10, защото към 3 часа отивам дома в София. С кой? Да видя Гого. Гого. Добре. Значи, какво друго да ви кажа? Добре, ето, Meet Their Brother Jeff. Този геймплей ще го направя много скоро. Ма дано не ти цепи. Се гледам да го направя с веб камера, за да видите как изстрелите справят. Да. Видяхте доста кратка игра и всъщност я правиме, които те с игрите с много лоша графика. Докато се прави геймплей на най-много на Майнкрафт и на GTA, може би. Да, виж моето очо. И на GTA смисъл може заедно да го правим. Дали има мултиплеер на GTA? Има се, нали? Сам? Може. И в момента другото клипче се конвертира. Лоли. Но в момента свалям метафата и ако ми тръгне, ще го правя в нас и се намеря тази програма, с която да ме видите как се развивам. Ще ми прати на мен, разбира се. За да може да я монтира, да махне части, в които правим. Добре. Хора, да. Чак, има си още една игра, в която искате да игра, чакай. Но не съм сигурна, чакай, трябва да видя как се казва. Мисля, че беше Cross Party. Добре, Cross Party. Пичи... Пици? Да, добре, Cross Party. Видяхте пак някаква с Покемон графика. Каква е графиката? Мак Патър, помисли? Да, ама смисъл с Nvidia ли работи това нещо? Мисля, че работи с всичко. Тези игри са много слаби, т.е. не хабят. Дори слаб лаптоп, тъй като моя може да... Ама, смисъл, ще лаги ли? Не. Добре. Мак Патър не ми лага. Лага. Добре, вече че гледахте този брутален клип. Нали, очаквайте още клипчета от нас, ама не от веб камерата. И вече че гледахте, чао. Ама точно сме дни едната серия с веб камера. Добре, кажи чао. Чао. Затвори камерата. Ох.